Според Библията, всеки извършен грях те води до смърт. Заплаща се със смърт, защото грехът е несъвместим с живота. И хората преди раждането на Христос са изкупвали греховете си, като пренасят в жертва дадено животно, което е без недостатък, без дефект, за да им напомня този факт, да им напомня, че са все още живи, защото някой невинен се е разделил с живота, за да изкупи греха им. След идването на Христос и неговата саможертва на кръста вече няма нужда от жертвени животни. Част от божеството в лицето на Богочовека Исус е съвършената жертва за изкупление на греховете ни до края на земната история. Знаете ли защо сме все още живи и сме тук, въпреки че грешим всеки ден? Защото ни е подарено спасение. Защото Божията подарена милост все още ни свързва с живота. Но когато някой ти подарява нещо, има два вида реакции. Или го приемаш, или го отхвърляш. Аз избрах да приема спасението. И знам, че съм свързана с живота, защото Господ е моето спасение.